Продължаваме темата заедно с Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Здравейте, господин Бенчев. Здравейте на вас, не здравейте. Питахте ме колко минути имаме, ама влязохме вече в ефир да ви кажа около 6-7 минутки имаме, така че бързо да отговаряме на въпроса, който вълнува със сигурност нашите зрители. Особено лято, пътуваме изключително много. Толкова ли наистина стремглаво започват да се качват цените на горивата? За какво става въпрос и на какво се обославя това покачване на цените? Стремглаво не, но че тръгват нагоре със сигурност. Първото, което е важно да кажем, че още от 1 август има повишение на цената на пропан бутана, защото парламента премахна нулевата ставка върху пропан бутана като моторно гориво. Това означава, че от 1 август ще видим около 20-21-2 стотинки поскъпване на литър за пропан бутана. От тук насетне, да, горивата вървят нагоре и това се дължи изцяло на международните фактори. Последния път, когато бяхме заедно, петрола беше около 73-75 долара за барел, сега 85. Имаме едно поскъпване с 10 долара. Освен това... Може ли само да ви попитам нещо, че ми хрумна? Понеже сега поскъпва на пазара... Да, горивата поскъпват на практика, суровините поскъпват и ние веднага дигаме цените. Обаче, когато поевтиняват на световните пазари, при нас някак това не се усеща в цените. Не спадат цените. Винаги чак толкова се усеща. Даже смея да кажа, че закъсня повишението на цените. И то се дължи в момента, особено на покачването на готовите продукти, на борсата на готови продукти, тъй като планови ремонти имаше в рафинериите. Това съвпадна пък с проблеми в рафинерии в Европа и в щатите, които са непредвидени. И това дигна цената на дизела доста сериозно и на бензина също така. Пазара е много стресиран в момента. Наблюдавам борсовите цени на готовите продукти. Скачат сутрин, след обед, връщат малко. Наистина е много, много странна ситуацията, но върви се нагоре. Да, поне за момента е това. Повишена консумация в Китай. Всичко това обославя едни по-високи цени на горивата. Пропан бутанът, казвате, август месец около 20 стотинки нагоре за литър. Точно така. Тъй като, пак казвам, парламента премахна нулевата ставка. Да, тя се връща на 340 лева за 1000 кг. Това прави около 20 стотинки на литър с ДДС. В този смисъл как ще върви тази цена на тази суровина до края на годината? Какво да очакваме? 20 стотинки август, още 20 септември или не може в никакъв случай да се този въпрос ще ви отговоря октомври месец, когато предполагам отново ще се видим, защото всички чакаме да видим каква ще е ситуацията с природния газ тази зима в Европа, дали ще има проблеми с доставките, защото знаете, че пропан бутан е заместващото гориво за природния газ. Тази цялата сага около Росенец, концесията на Росенец, как ще се отразим? Имаме горе-долу начертан план от държавата. Вие какво виждате обаче? Там и как ще се отрази на пазара на горивата? Възможно ли да възникнат проблеми? Нека да видим какво ще се случи. Първо, знаете, че имаше подобна промяна и в предишно законодателство, отново за отнемане на концесията и там нищо не се случи. А какво ще стане, ще видим. Аз не съм особено запознат в детайли с концесионния договор на Лукойл Нефтохим. Притеснява ли ви обаче нещо? Но това, което мога да кажа, е, че в последните дискусии, на които присъствах в Народното събрание преди около 6 месеца, представител на Министерството на транспорта каза, че държавата в крайна сметка притежава само един кей на това пристанище, без останалата инфраструктура. Тоест, как то ще функционира без всичко останало собственост на Лукойл Нефтохим Бургас. Как то ще функционира без тази инфраструктура, аз не мога да ви кажа. Тук изцяло всичко зависи от това какви разговори ще бъдат водени между компанията и държавата. Тъй като пристанището практически, доколкото знам поне аз, не може да съществува без инфраструктурата на компанията. Но не може да кажете от сега как ще се отрази това на цените на горивата. Ами, ако аз съм го казвал... Евентуален недостиг на горива, възможно. Аз съм го казвал многократно. Трудно ще се справим без работещата рафинерия. Дали тя ще бъде руска, китайска, американска, турска или каквато и най-добре да бъде българска, разбира се. А трудно можем да се справим с доставките. България няма нито необходимото количество ЖП вагони, за да бъде доставено горивото в страната, нито необходимата бройка, дори цистерни, ако искате, нито пък много има чак такова изобилие на горива. Румъния, например, изнася голяма част от производството си на дизел за Украина, цените там са много високи. Те справките не са пред мен, но сутринта и гледах на Европейската комисия. Разликата в производствената цена на Лукойл и така в рафинерията в държавите на около им преди Гърция и Румъния между 15 и 25 стотинки. Това е само производствената цена, без вътре да бъдат на литър, без да бъдат включени вътре разходите за доставки. Не дай си Боже да стане нещо допълнително, да има недостиг, тогава цените вероятно на производителите на около ще се дигнат още. Но пак да не влизаме в този сценарий, защото още смятам, че е рано да го коментираме този вариант. Финалните ви думи, за да обобщим всичко това за нашите зрители, основното, което те със сигурност се така захващат в този разговор е как ще вървят цените. Август месец, да, казвате, има такова повишение, което очаквате да се случи с около 20 стотинки. Оттам насетне чакате октомври месец и това ще е решаващият
момент? Ами така е, наистина септември, октомври ще се реши най-вероятно пазара това, което ще се случи през зимните месеци и надявам се да няма сериозни шоки и поскъпвания, но е трудно да се каже все още. В момента наистина очакваме едно поскъпване между 5 и 7% на продуктите. Благодаря ви много. Благодаря ви много, че бяхте тук в нашето предаване. Уважаеми зрители, следват новините, всички водещи теми. Гледаме и слушаме сега.